Обичам читос. Толкова е апетитно, определено няма да мога да се откажа от такова вкусно лакомство. Нека го пробваме скоро. Вау, виж това. Да опитаме. Толкова е хубаво, харесва ми. А сега да опитаме с шоколад. Притеснявам се, че няма да е вкусно, но нямам друг избор, защото определено трябва да опитам всичко с шоколад. Вау! Толкова е вкусно, че мога да посъветвам всеки да ги опита. Искам още. Нека вземем малко повече този път. О, това е много готино. Искам да опитам дори повече от това, защото са толкова добри. Комбинацията от сол и сладост е просто чудесна. Здрасти, Джейн. Искам да опитам малко, моля. Спри. Не, дори не се опитвай. Имаш сурови гъби, така че ги яш. Фу. Суровите гъби имат ужасен вкус. Изобщо не обичам гъби. Може би ще бъде по-вкусно с шоколад? Да, опитаме. Нека натопим всичко в шоколадовия фонтан и сега ще видим сами. Изглеждат сладки, но се съмнявам, че вкуса им е добър. Ох, това е ужасно. Продължавай. Добре.